От миналата седмица беше седмицата на гастрономията, на вината, на беше панаира в Париж. Сега да. Петя, здравей! Здравейте! Чуваш ли ни добре? Аз ви чувам много добре. Прекрасно изглеждаш. Лилавото ли е цвета, който шества по улиците на Париж? Лилавото шества в гардероба на Петя, не знам на Париж. Не, цветове не са много шарени французойките, въпреки че на мода тази година е шареното. По-цветните и пъстри дрехи. Сега обаче, тъй като знам, че имам малко минутки, започвам направо към темата. Много цветен и шарен е месец май за французите, тъй като е изпъстрен и е много богат на различни събития. Миналата седмица беше панаира на Париж, в който беше събран буквално един малък кулинарен свят. После панаира на кулинарните изкушения, панаира на орхидеите, така че наистина много, много красив и емоционален месец за цяла Франция. Сега точно на това ще бъде посветена и темата ни, тъй като всички знаем за световната кулинарна слава на французите. Продукт номер 1 в света и за Франция, това е сиренето. Едва ли обаче много от зрителите ни знаят, че съществуват над 400 вида различни френски сирена. Абсолютен продукт номер 1. Така, голямо разнообразие. Той обикновено се гарнира с грозде, с вино и се използват го французите за десерт. Така, да, обикновено се сервира съвсем на финала. Кое е твоето любимо сирене от тези, които си опитвала там? Срамота е, че живея там и не мога да понасям нито едно от сирене. Става ми лошо. Сега обаче към вината, виждам, че на кадрите вече колегите показват това. Другият абсолютен специалитет на французите, най-известният регион е Бордо. Само там има над 7000 замъка, които произвеждат напитката. Тук обаче класификацията е много сложна и няма да имаме време. Ако темата е интересна, тогава ще отидем някой път специално до Бордо и ще направим една тема оттам за вината. Да. По повод на това, най-скъпото вино е произведено също във Франция. То фигурира в книгата за рекордите на Гинес. Казва се Шато Лафит и бутилка от него струва 150 000 евро. Реколтата е 1789 година. Миналата година пък на търг в Женева е била продадена 6-литрова бутилка за 300 000 долара. Така, виждаме в момента най-скъпото вино, точно показват колегите. Това Шато Лафит, отново повтарям неговото име в рекордите на Гинес. Гършия дроб е друг френски специалитет. Цената му е много висока и предполагам, че всички от зрителите знаят ужасяващия начин, по който се придобива то за това, че няма да говорим, защото наистина е много гадно. Освен това, голямо разнообразие от десерти, хлебни изделия и всичко, цялото това разнообразие от деликатеси предполага и изключително скъпите и луксозни ресторанти, които се намират в Париж, едни от най-скъпите в света. Петя, преди ресторантите ми кажи това, че е такава кулинарна седмица. По улиците предлагаха ли се някакви деликатеси, които могат туристите да опитат или не? Няма такова нещо. Просто... Не, предлагат се. Целият месец е посветен на кулинарията. Целият месец май. Предлагат се и много в смисъл в малките магазинчета, защото близо едно до друго има много такива, които са за гъши дроб, други, които са за сирена, други, които са за вина. И така, така че основните френски специалитети могат да бъдат опитани буквално на всяка крачка. Сега не знам дали вече виждаме кадри от едни от най-луксозните ресторанти, в които сядат... Сега ще видим. Мадона, като Лейди Гага, за която преди малко говорихте, Анджелина Джоли, Ева Лонгория, всички знаем за тях, и Бионсе, която преди около 2 седмици беше в Париж, тъй като са съпруга и доколкото знам, там са преговаряли брачните клетви, които искат да подноват. Ето това са част от тези ресторанти. Обикновено тези световно известни звезди предпочитат да отсядат в ресторантите на скъпите хотели, в които нощуват. Там нощувката започва от 1000 евро, достига до 9-10 000 евро. Цените на някои от най-простичките храни в тези ресторанти не може, за съжаление, да споменаваме имената нито на хотелите, нито на ресторантите, но е достатъчно за зрителите да видят снимките. Там една супичка средно струва 35-40 евро, салатката същата цена. Добре, Петя, при това положение, защо се налага да чака човек за резервация в продължение на години, 1-2 години, за да може да посети? Да, някои от ресторантите точно такава слава имат. Трябва да чакаш година-две, за да успееш да направиш резервация. Защото явно има достатъчно
достатъчно богати хора, които да могат да си позволят да се хранят в тези ресторанти. И плюс това престижа на един френски ресторант. Те имат специални звездички, дадени от Мишелин. 3 звезди е най-високата категория. И там е много важно кой е главният готвач на ресторанта, за да е той скъп и реномиран. Ето виждаме Анджелина Джоли, която се отправя към един от любимите си ресторанти в Париж, който се помещава в един от най-скъпите и известни хотели в френската столица. Сега лекичко отправяме поглед към едно много обичано, много удумвано и ухажвано същевременно семейство във Франция. Това е и иначе много спортното семейство на Карла Бруни и Никола Саркози, които разбрахме вече, официално беше потвърдена хубавата новина, че те ще стават за първи път родители съвместно, тъй като и от предишните си бракове те имат по едно дете. Вчера чух новината и чух, че първо за това е заговорил бащата на президента, така че... Точно така, в последния месец, между другото, се говореше усилено за тази тема, бременна или не. Те не потвърждаваха официално, но вчера бащата на Никола Саркози се е похвалил пред медиите за това. Мисля, че октомври или ноември те ще станат родители за първи път. Първо се говореше, че ще бъдат близнаци. Сега обаче, като че ли детенцето ще бъде едно. Октомври, значи сега сме май, юни, юли, август, септември. Октомври, значи съвсем в началото на бременността. Да, 3-4 месец. И още трябва да е тайна. Карла Бруни е на 41 години вече, но на нейната фигура могат да завиждат много 20 годишни дами, които да мечтаят да изглеждат така. Каква е нейната тайна? Тя се храни балансирано на първо място. Това е наистина много важно. Не знам защо дамите го подценяват и си казват, то е много лесно да кажеш балансирано. С малко ще кажа 3 златни правила, на които французойките залагат, за да поддържат блестяща фигура, тъй като само 20% от френските жени, според статистики, имат наднормено тегло. Почти нямат проблем с затлъстяването. На тайните на Карла Бруни. Храни се балансирано, пие много бира и залага на една от световно известни... И нямаш кембе. Чакай сега. Пие много бира и какво беше другото? И третото, има една от най-добрите за нейна радост лични треньорки, казва се Джули Империали или Империали, не знам точно къде се пада ударението. Тази страхотна фитнес инструкторка се грижи за нейния външен вид, за външния вид, за формата на Никола Саркози, както и на много от известните, ето виждаме ги двамата в акция, както и на много от известните френски звезди. Ето е въпросната фитнес инструкторка. Нейният революционен метод се казва Тектоник. Има сайт, на който и нашите зрителки могат да потърсят повече информация и само срещу 1 евро на ден, всички французойки, да повторя, са луднали по този метод, тъй като само за 1 евро на ден те могат да получат по интернет безценни съвети от самата инструкторка, както и от нейния екип и сами да се възползват от него. А какво точно представлява това Тектоник? Методът Тектоник представлява една комбинация от балансирано хранене плюс специален вид физически упражнения, които обикновено е добре, ако има възможност дамата да ги прави на открито и на красиви места, тъй като така сетивата се зареждат с от заобикалящата среда. Но да отворят сайта, много лесно се стига до там. Няма да го казваме сега, ще ни го дадеш, ще го публикуваме в Фейсбук и така ще успеят зрителките им да получат повече информация. Значи Джуджи Карла Бруни бременна. Златни правила и 3 златни правила, само ви повтарям кои са на французойките. Първо, те приготвят храната си в къщи, защото знаем тази, която е от супермаркета и полуготовите храни са набутани с много консерванти. Тоест, приготвиш си сутрин преди да тръгнеш салатка или някакъв здравословен сандвич за обяд. Второ, те се хранят и дъвчат много бавно, което е много добре за храносмилането. Не се хранят за 15 минутки. И трето, държат много в смисъл залагат на качеството, а не на количеството. Порциите, които те си съставят с изключително малък грамаж, малко изглеждат, но пък като са красиво направени, им удоволствие да се хранят. Така френските специалисти, диетолози твърдят, че ако всяка една дама спазва тези простички 3 златни правилца, тя може да има много завиден успех при постигането на добра и мечта на фигура. Петя, благодаря ти, както винаги е много интересно с теб.